Аре, пъти, какво се притесняваш? Здравейте, аз съм Рафи и на 8 март ви чакам, особено вас, дами, в Енканто Пловдив. Ще бъдем с моите танцори от Skywalkers. А и не само с тях. Ще бъдем и с едно много хубаво меню, подготвено от Енканто. Където между другото, ако сте вегетарианци, не се притеснявайте, има и вегетарианско меню. Ето, Ники Станов показва. Има салатки, има страхотни неща. Ще ми направим уникално шоу. Ще се забавляваме, ще танцуваме. От вас искам много да танцувате. Ще пеете с мен даже. Има и няколко изненади, главно актьорски. Ще се позабавлявате, ще се смеете, наистина ще се смеете адски много. 8 март, Енканто Пловдив. Повтарям отново, 8 март, Енканто Пловдив. Трети път, за да не забравяте, 8 март, Енканто Пловдив. Благодаря ви.